Здравейте, сега ще играем отново с Tumball Guys на новия апдейт на SpongeBob. Аз имам един, ама нямам другите. Сега ще играем с Tumball Guys. То не знам ако да правим. Много отдавна съм това. Вие как сте? Добре ли сте? Здрави ли сте? Сега ще въртя. Да. Друг път няма да дам 200 бургера за тези глупости. Няма шанс. Първо това тене. Западва това. Браво. Много добре. Много добре колело. Супер. Браво. Не може да сърдърка. Какво стана, бе? Браво! Супер! Направо, супер! Еме! Пак ли? Еме! Какво направих? Какво направих аз? На новото ниво на SpongeBob, дето е от няколко дни, не месец. Чакаме. Зарежда. Не знам кой ниво ще се падне новото. Това е най-лесно. Това е най-лесното. Не знам. Оп. Много лесно. Много лесно. Много лесно. Easy peasy lemon squeezy. Я съм тази палка. Също. Айде, дай му Роналдо. Меси става. Меси не става. Роналдо. Суй. Дай Роналдо или Меси. Не! Помисля Роналдо или Меси. Роналдо или Меси ще последва.
Роналдо или Меси ще бъде последният? Айде. Роналдо. Секретаря. Не съчете, що не го финиширахте. Просто сте много добре. Много сте. Гледа това него. Айде, следващото. Дай му. Следващото. Стига ли? Добре. Роналдо е най-добри. Опа, не е най-гледната книга. Ти не можеш да минеш. Давай. Да видим колко добра козичка. Дай да видим колко са добри. Браво! Браво! Докато си снимам видео, какво направим? Нямам си видео. Той, аз май ще спечеля. Да, переготвя палката. Ето ми е палка. Виждам първия кил. Дето сега реши да му убити ръка. Вау, ето вижте, мисля, че беше стенга. Останалите ги имам. Ето. Още колко нямам. Трябва да имам този и този. Колко легендари имам. Решавам този. Ще го имаха много. Ето. Колко е този. Отгоре имам банани. Това е щупена чашата. Не. Ай.